2015 година. 27.3.2015 година. Днеска е петък и в момента часът е 4 часа. Това е днешната рубрика новини. Така. Днеска бе забелязано, че над Перник лети летяща чиния. Както знаем, той се оказало, че е просто измислица на някакво дете от първи клас. Така, да видим втората новина. Днес втората новина беше, че Миньор Перник за първ път победиха Левски. Може би не. Добре, така, още в момента си играе матчът. Всъщност не е Миньор Левски, а Миньор руски спортист, но това е все едно, така ми казаха. Така, може да чуете повече информация в спортните новини. Така, днеска над Перник, както виждате навънка, вие не виждате, аз виждам, вали дъжд. Това не притесни повечето хора и те излезнаха навънка с чадъри. Да не повярваш. Може да чуете повече във времето. Така, днеска беше открита новата магистрала. Тя се казва Козлодуй, но всъщност се оказа, че е атомна електроцентрала. Това може да чуете повече при Бойко Борисов. Така, какво ли го да кажем? Така, тук се вече казаните истории. Да, добре. Днеска над Перник, отново над Перник, свършваме над Перник, някаква жена се опитва да отслабне без да кара никакви истински колела. Тя само яде салата. Може ще чуете повече след малко в емисията от Григорий Димитров. Така, както виждате, днес в момента над мен грее слънце. Това е лампа. Осветлението. Благодаря на операторите и на всички, които го направиха. Така, много съм тръгнат. Добре, това е много така само. Какво да го кажем? Днес някаква крава е снесла овца. Но кравите снасят ли? Може да чуете повече в емисията ми 22 часа. Така, следващата мина. Днес съм над 17 ниво в Clash of Clans. Така, днес трябва да изхвърля... Така, последното. Днес се установи, че БДЖ не означава каквото вие си мислите, а означава Божието калеме жив. Да, това е доказано днеска. От супер учени от Америка. Много важно. Така. Днеска трябва аз в момента се не нави. Аз също трябва да взема моята малката шляда. Така, да видим следващата емисия. Ще чуете тези всичките новини 22 часа, така че не пропускайте късната ни емисия. Така, днес останахме само 2 новини. Добре, днеска се оказало, че над районът на София, в Кърджали, е паднала лавина от камъни и повечето хора там са казали, знам заради кого се е получил това. Нищо не казах всъщност. Добре, така. Следващата емисия новини. Айде бе, кажете ми какво трябва да кажем, ли? Добре, така, сега да видим следващата емисия. Както виждате, това е бял лист. Но на него има тайно съобщение. Днеска са пленили. Не, всъщност нищо. Добре. Аз съм в момента радостен, като прасенце след Коледа. Защото, знаете. Добре, ето и последната новина. Тъй като съм още нов, мисля да разкажа няколко вица. Така би дал да и в следващите ни клипове. После може да видите от Йордан Яздичков, от Пешо Гошо. Пешо след като. И по-точно Гошо, предварително, може да видите коя е жената, която се опитва да слабне карайки на колело в къщи. Така. Сега прибираме тези. Знаем, позната едно. Това е топ новина за деня. Така. Днеска се видяло на хората на Варна, че дошъл един машинист, който кара влак. Това какво ли може да означава, да не е знак от боговете?
се. Добре. Ето и вече топ новината. Не ми се иска да ви я казвам, но добре. Днеска едно дете, както знаете, си купи нов компютър и си качи. Майнкрафт. Така. Добър ден. Аз съм във времето. Така. Тъй като може би не виждате картите, ще взема камерата и ще снимам. Така. Маркаме тук нещото. Така. Така. Първо сме в картата на България. Така. Както вече знаете, може би знаете, вали над педък. Той е тук. Тук или тук. Той е тук. Така. Днеска. Какво е това пещера? Оха, добре. Така, забравих. Извинете. Така. Да видиме. Днеска вали и над връх Вихрен. Ей тук. Така. Ей това там момче, може би, ще дойде да смачка варна. Абе, то по-надолу е. Пали. Много грешни новини ми давате, бе. Ще може да смачка побитите камъни. Добре. Както знаете, това не са истински новини, така че не вярвайте на нищо, което чувате в моите новини. Аз го правя, за казвам смешки. Може да не съм много смешен, не сте задължени да гледате моите клипчета, но ако искате, ако са ми интересни, пишете долу в коментарите да пишем още клипчета. С един приятел това ще включиш, има различни хора, които снимат времето и може да вземе и по-качествен фотоапарат, стига има който да гледа. Така, сега, тук е корабът Тратецки, може би, но тук е крепостта Баба Вида. Тя е включен в 100-те националности. Младеж. Много грешни новини ми дават, бе, тия там къде. Добре. Тя е в 100-те национални туристически обекта. Така. Както виждате, почва над Европа. Опа, не съботай. Така. Днеска те вали над България, Румъния, Украина, цяла Русия, но най-вече ще спре в южната и половина. Така. Днеска Европа ще види. Дания, там ще е слънчево. Докато не заведат. Ето и карта на света. Така, днеска в Австралия ще вали. В Южна Америка, Северна Америка, Русия, Европа, Африка и Антарктида. Но над Антарктида може би не вали. Или пък вали. Не се знае. Добре. Така, тъй като вече свърших тук телевизор, така, ето моят кабинет в кавички. Така. Топка ли бе? Ей, това е топка. Любимата ми топка. Така, навънка времето облачно, не се вижда много добре, така че си махам. Така.